Дами и господа, това е история за Мечо от Кестеняво, сега в Дуйсбург, Германия. Мечо, честит рожден ден от Тайлян, твоята жена, и от Мелин и Мелих, децата ти. Когато Мечо нямаше нищо в ръка, никой не звънеше, тишина и мъгла. Днес го търсят за интерес, но той вече знае кой какъв е днес. В Дуйсбург животът го учи на много, не всеки усмихнат е истински негов. Маски падат бавно, но сигурно истината излиза винаги видно. Парите идват и си отиват, но истинските хора остават. Фалшивите първи се губят, щом проблемите започнат. Айлян до него, негова сила, Мелин и Мелих, най-скъпа грижа. Това е домът му, това е животът, за тях Мечо дава си всичко. Приятел ти е всеки, що мива изгода, но истината винаги идва от рода. Малко остава до самия край и точно от тях Мечо